Тя колко на 220? Ти направи. Обаче, ако гледам, Я си дали си голям електрик, нали? Искате да изкарам аз да един къс. Изкарай кошката. Изкарай кошката. Стегне сега ти трябваше. Мара, ти начаш ли късте? Ма може електромера. Ти откъс си клипи електромера. Давай сега, бушона. Айде, Иване, ти си. Иване, то дай тук, Иване. Удари толкова удари, ако някой в ръке. Иване, този кружка да не този хапи, бе. Да не този хапи тази кружка. Кой е? Кружка да не този хапи. Чакай. Говори, ела. Давай, Иване, кружката светла. Иване, светла ли кружката? Иване, светла ли кружката? Иван, кружката! Иване, чакай малко, Иване. Иване, къде си? Дей си пускаме, Иване. На голяме елтеки. Иван, жичка това. Давай, Иване, това. Иван, жичка това викат. Чакай малко, така, докато въртиш. Чакай малко. Чакай. Дойди, чакай само да снимам за малко. Чакай. За малко. Я кажи здрасти. Здрасти. Така, давай, мачка, варай там. Ево техника, ми казвам, гофя техника. Иване, що да направиш ти, бе? Чакай малко, те да изкараме, взимам майка. Ама ще вземеш ли? А какво ти е, Иване? Ключът? Чай, ще взема да взема да осъщаваме два майката, не ако да спете. Да, края. Не годим, че. Аз ще качеш. Ще стане нещо тук, брат. Ще дойде енерго. Иване, ще дойде енерго, тук ще е бъд газа, Иване. Кой е енерго са? Ето го. Не може да скъсаш ли, Иване? Чакай поне така да не се вижда горе контакта. Глоб, ще ме глобят, ще взема колко ще глобят, бе? Колко пари ще ме дадат? 100 лева някъде ще дадат глобата. Ама глобят, ще ги бахвам, тъкем сега не ми дава да ги бахвам. Я да кажа майка ви мръсна да еба. Моментата им да еба, мръсна да еба. Ти са пълни цигани, нали? Аз само ще имам разсвой, хващам, пък няма какво да правя друго. Само разстройство имаш, нали? Да, чакай малко. Какво става, че да се измия? Иван, Гошо му викат! То си Иван много ибав газа, майко. Иван, електротехника му викат. Може ма да таклам, не, ама... Иване, я кажа на тебе как ти викат. Кажи му да кажа електротехника му викат. Иван, не ти как ти викат, електротехника. Електротехника как ти викат? Аз съм учил